Има много възможности в Amazon. Не е само афилиейт маркетинг. Има и много шантави. И нека започнем с първата, която е най-странната, но може би някой от вас ще харесат това. Ако отидете на сайта на Amazon и просто превъртите надолу и отидете тук в секцията кариери и след това въведете ключовата дума тук, която е стилист, да, можете да станете стилист на облекло. Така че, стилист на облекло е нещо, което членовете на Amazon Prime използват. Amazon наема стилисти от разстояние чрез тази програма Prime Wardrobe, където клиентите плащат абонаментна такса за персонализирани модни съвети. Хората плащат пари на други хора, за да им кажат какво и как да облекат. Стилистите печелят около 15 до 26 долара на час. Това е доста добре. И както виждате, стилистът на Amazon е моден експерт, който предоставя персонализирани препоръки на клиентите чрез стайлинг услугите на Amazon, като например лично да ви посъветва от Prime 3 преди да купите. Вашата роля е да прегледате профилите и предпочитанията на клиентите. Това е като част от обслужването на клиентите и частично модно консултиране. Всичко на едно място. Така че знаете къде да го намерите и знаете къде да кандидатствате. Разбира се, има и отдел обслужване на клиенти на Amazon. И това са представители за обслужване на клиенти. Това е работа на свободна практика за тези, които искат стабилност. Ще се справите с често срещани нужди на клиентите, като връщане на стоки, проблеми с поръчки, въпроси за доставка и знаете ли, не е нужно да имате силни комуникационни умения, диплома за средно образование или основни компютърни познания. Заплащането започва от около 15 долара на час и след 90 дни ще имате право на обезщетения за служители на Amazon. Това е наистина добре. Следващата се казва Amazon Mechanical Turk. Има много компании, които идват тук, за да си свършат някаква работа. И ние ще я свършим. Това е онлайн пазар, където фирмите публикуват малки работни места, микрозадачи. А след това работниците, това сме ние, изпълняват тези бързи задачи. Работните места обикновено са прости, като сравняване на изображения, категоризиране на продукти или въвеждане на основни данни. Повечето отнема само секунди до няколко минути. Заплащането е ниско, честно казано, но може да се натрупа, особено ако действате бързо. Това не е платформа за бързо забогатяване и няма да получите хиляди долари от нея, но е добър и гъвкав начин да получите допълнителни пари. Можете да се регистрирате директно тук. Просто отидете и кликнете върху "Започнете с Amazon Mechanical Turk". Следващата в списъка е програмата Amazon Associates, където ще се занимавате с партньорски маркетинг и имам няколко трика за това. Първо ще се регистрирате, след което трябва да препоръчате тези продукти и след това ще печелите до 10% комисионни. Честно казано, използвам Pinterest, за да популяризирам връзките си. И това е най-голямата причина, поради която Pinterest има над 1 милиард посещения всеки месец и е някак си подценяван. Около 70% от потребителската база на Pinterest са жени. Така че, знаейки това, ще ви даде вдъхновение върху какви продукти да се съсредоточите, ако искате да използвате Pinterest. Това е програмата за инфлуенсъри на Amazon, която работи подобно на афилиейт маркетинга. Вместо просто да споделяте връзки, вие създавате кратки видеоревюта на тези продукти. И когато купувачите гледат вашето видео в Amazon и купят нещо, вие печелите комисионна. Не е нужно да сте знаменитост, за да се присъедините, но Amazon изисква активно присъствие в социалните медии, независимо дали е YouTube, TikTok, Instagram или Facebook, с някои последователни публикации и приличен брой последователи. Следващата програма е ASICS. Това е, ако искате да правите озвучаване, можете да получите допълнителен доход само като четете книгите. Ако имате силен или приятен глас, четенето на аудиокниги може да бъде чудесна странична работа. Amazon управлява собствена платформа, наречена ACX, която свързва четящите на книги с автори и издатели. Всичко, от което се нуждаете, е качествен микрофон и тиха система за запис. Начинаещите получават около 10 до 100 долара на завършен час.
Опитните четци получават до $500 на завършен час. Това е наистина добре. И особено ако се свържете с тази програма за създатели на Audible. Audible има интересна партньорска маркетингова програма, защото ако накарате хората просто да получат този безплатен пробен период, получавате $5 за всеки един от тях. Ако изберат да купят това златно дигитално членство, получавате $10 в допълнение. За всяка аудиокнига, която закупят, след като кликнат върху вашата връзка, ще получите 50 цента. Хората просто трябва да се възползват от безплатния пробен период. Те не е нужно да харчат нищо, за да получите $5 на книга. Така че когато създавате съдържание, просто кажете на хората, че не е нужно да плащат нищо, за да изпробват Audible безплатно, но това пък ще бъде страхотен стимул за вас. Това са 9 работни места, които ви предлагам. Някои са странни, някои са много добри, някои са нископлатени. Всичко зависи от вас и вашите очаквания. Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да се абонирате за канала ми и да го харесате. Всеки понеделник ще качвам видеа за допълнителен доход от вкъщи.